Добро утро! Днес първите слънчеви лъчи ще се появят в 7.28 и ще се скрият точно в 7 вечерта. Усъмваме с хладно утро, но през деня температурите ще се повишават и ще бъдат от 23 до 28 градуса. Ще бъде предимно слънчево с разкъсана облачност, а вятърът ще бъде слаб от запад. Над планините ще преобладава също слънчево време. Повече облаци ще има над Стара планина и Странджа, но няма да вали. Температурите на 1500 метра ще са около 14 градуса, а на 2500 около 8-9. Това е прогнозата за времето. Останете с Добро утро, България!